Пенетрон представлява система от продукти, които се използват в комбинация, за да осигурят цялостно решение за хидроизолация и защита на бетон. Бетонът, обработен с Пенетрон Admix, се използва при подземни и надземни конструкции, като фундаментни плочи, стени, резервоари и други, като значително улеснява и ускорява строителния процес. С Пенетрон отпада нуждата от традиционните решения с повърхностни мембрани. Бетонът, обработен с Пенетрон Admix, вече е водонепропусклив и защитен отвътре. Пенебар SW се монтира около всички тръби и комуникации, преминаващи през стоманобетона, както и по всички хоризонтални и вертикални неподвижни конструктивни фуги. Пенебар SW представлява водонабъбваща лента, която предотвратява преминаването на вода през работните фуги, дори при силен хидростатичен напор. Комбинация от повърхностно полагания Пенетрон и репарационния разтвор Penecrate Mortar се използва за обработка на дупките от кофражни елементи, поправка на разслоени участъци в бетона, пукнатини и множество други дефекти, свързани с бетона. Ремонтите, извършени с системата Пенетрон, могат да се изпълняват както от позитивната, така и от негативната страна на конструкцията, като няма опасност да се отлепят, дори при излагане на високо хидростатично налягане. С Пенетрон рисковете се свеждат до минимум, строителният график се скъсява, а проектите се реализират по-бързо и с по-висока печалба. Системата Пенетрон става неразделна част от бетона, формирайки неразтворими кристали във всички микропукнатини, пори и капиляри в структурата, намалявайки неговата водопропускливост. Бетонът с Пенетрон става водонепропусклив и устойчив на агресивни вещества. Доказано е, че системата Пенетрон може да удължи живота на бетона с до 60 години. Устойчивите решения започват с Пенетрон.